на български език термина когнитивен означава познавателен. И в този смисъл когнитивната психология е наука за познавателната дейност на хората. Същността на когнитивният подход е, че механизмите за преработка на знания се разглеждат като централно звено в психиката на човека. Когнитивната психология взема за свое начало принципа на Рене Декарт «Аз мисля, следователно аз съществувам» и изучава научният проблем за това как хората получават информация за света, как тази информация се възприема и оценява от човека, как тя се запазва в паметта и преобразува в знания, и как тези знания влияят върху вниманието и поведението на личността. Когнитивната психология обхваща целият диапазон от усещанията до възприятията, до разпознаването на образите, вниманието, обучението, паметта, мисленето, въображението, речта, емоциите и процеса на развитие на личността. Тя обхваща всевъзможните сфери на дейността и поведението на човека. Най-разпространеният модел на когнитивна психология се основава на информационният подход. Според този подход човек се разглежда като система за боравене с информация. Както посочват английските изследователи Лачман и Бътърфилд, информационният подход е осигурил на психолозите фундаментално нов начин на мислене за хората, разглеждайки човешкото същество като активно търсещо и използващо информация. Чрез информационния подход се решават основните въпроси на когнитивната психология, а именно как човек събира, кодира, съхранява, интерпретира и използва информацията. Когнитивната психология оформя общата картина за същността на процеса на човешкото познание. Хората активно събират информация, която стои в основата на решението им за осъществяване на някаква дейност или поведение. Информацията от средата постъпва чрез сетивни органи и се преработва за съхранение по системен и вероятно йерархичен начин с цел по-късно използване. След това се декодира и се комбинира с друга новопостъпваща информация, така че действието или постъпка на човек да се ръководи съзнателно. Исторически аспект. Древните мислители са се опитвали да изяснят къде се помещават паметта и мисленето. И както свидетелстват иероглифните записи от Древен Египет, техните автори са предполагали, че знанията се намират в сърцето, както този възглед по-късно се споделя и от гръцкият учен Аристотел. Други считат, че мозъкът на човека е съсредоточието на мисълта. Такива са вижданията на известния древногръцки философ Платон. Сред тези, които не се съгласяват с него, е бил Аристотел, който предполага, че разумът на човека въздейства върху възприемането на обектите. Поява на новото направление когнитивна психология. В края на 50-те години на 20 век в САЩ отново се съсредоточава вниманието на учените върху изследванията на познавателните процеси. През 1967 година се появява книгата на Найсър «Когнитивна психология», която дава названието на ново направление на психологическата мисъл. Когнитивната психология се видоизменя и развива под влияние на идеите на учените от Европа. Информация и как тя трябва да бъде преработена. Информацията непрекъснато навлиза в съзнанието ни чрез сетивата. По-голямата част почти незабавно се изоставя и ние така и не осъзнаваме голяма част от нея. Известна част се задържа в паметта ни за кратко време и след това се забравя. Сетивна степен на познание – усещане. Изучаването на човешкото познание разкрива същността на неговата сетивна степен, защото тя е началният етап на обработката на информацията. Елементите на тази степен са относително конкретни и осезаеми и могат по-лесно да се изследват и да се разберат. Усещанията и възприятията се различават като две различни форми на съзнанието към обективната действителност. Усещането като компонент на сетивно-моторната реакция предшества възприятието. Генетично то е първично. Същност на паметта. Изучаването на същността на паметта като психически познавателен процес е свързано преди всичко с работата и изследванията на немския психолог Ебингхаус в края на 19 век. По-конкретно определена паметта е процес на запомняне, запечатване и закрепване, съхраняване и възпроизвеждане на това, което човек е възприемал, мислил, преживявал и правил някога, т.е.
Тя е репрезентация на миналия опит, обстоятелствата от живота и дейността на личността. Запомнене. Запомненето е процес, при който при постъпване на нова информация от най-различен род в паметта става нейното запечатване, закрепване и свързване с тази, която по-рано е била придобита и съхранена. Условно запомненето може да се раздели на два вида – непроизволно, неволево, непреднамерено и произволно, волево, преднамерено. За обясняване на кодирането като процес на възприемане и представяне на някакъв къс информация се използва термини от компютърната наука. Така, когато компютърът чете перфокарта, магнитна лента или диск, за да получи някаква информация, процесът се нарича въвеждане на входящата информация. Компютърът след това трябва да преведе тази входяща информация от картата, лентата или диска на използваем език или код, за да изпълни дадените му инструкции. Терминът кодиране в човешката памет съответства на тези компютърни функции – въвеждане на данни и превеждане. С други думи, кодирането означава да вземеш къс информация и да го приведеш или кодираш за използване от системата на паметта. Съхранение. Съхранението е процес на повече или по-малко дългото задържане в паметта на информацията, получена в опита на личността. Кратковременна или работна памет. Това е системата за съхранение, която може да побира ограничено количество информация за няколко секунди. Тя е частта от паметта, в която се съхранява информацията, за която се мисли в момента. Друг термин за тази памет е работна. Най-важният аспект за кратковременната памет е този, че тя винаги е активна. Дълговременна памет. Дълговременната памет е частта от паметовата ни система, където задържаме информацията за дълги периоди от време. Счита се, че тя има много по-голям обем. Теоретиците разделят дълговременната памет поне на три части – памет на епизоди, семантична и процедурна. Памет на епизоди, тълвинг, е паметта ни за личните ни преживявания, умствен филм за нещата, които сме видели и чули. Семантичната памет съдържа фактите и общата информация, която знаем, понятия, принципи или правила. Процедурната памет, според Солсо, се отнася до ноу-хау, до знанието как, способност да се шофира, да се кара колело са примери за умения, които се съхраняват в нея. В хода на деня продуктивността на паметта се изменя между 8 и 12 часа. Сутринта тя е максимална, след обяд се снижава, а след това незначително нараства. Разбира се, това е строго индивидуално и затова е важно човек сам да установи времевите интервали на продуктивна работа на своята памет. Възпроизвеждането представлява пресъздаване в дейността и или общуването на съхранената в паметта информация. Забравяне. Забравянето е обратната страна на съхранението и може да се определи като невъзможност да се възпроизведе дадена информация, която е била възприета по един или по друг начин. Изследванията върху кривата на забравянето, идващи още от Ебингхаус, показва, че забравянето става най-интензивно в първите 6 часа след запомненето. Затова, ако информацията следва да се съхрани за продължително време, то е целесъобразно да става повторение в такива интервали след 15-20 минути, след това през 8-9 часа и през 24 часа. Примери. Преразказването на даден текст със свои думи води до по-добро запомнене, отколкото многократното му прочитане, защото преразказът това е активна, целенасочена, организирана умствена работа. Целта положително влияе не само на ефективността на запомненето, но тя предизвиква и определено психическо напрежение, което поддържа вниманието към материала до постигане на желаните резултати. Проведен е в това отношение експеримент с студенти, които били разделени на 4 групи и им е поставена задача да запомнят даден текст. Първата група прочита текста 4 пъти, втората 3 пъти и 1 път го преразказват, третата прочита 2 пъти и 2 пъти преразказват, а четвъртата 1 път го прочитат и 3 пъти преразказват. Съдържанието на текста най-добре запомня студентите от четвъртата група, а най-лошо тези от първата. Разпознаване на образи. Разпознаването на образи е възпроизвеждане при повторно възприемане на даден обект при опора в него. То представлява най-ранна форма на проявление на паметта, погледнато в онтогеничен план. Мислене. Без човешкото мислене няма и не може да има човешко познание за действителността, правилното ориентиране на личността в нея. Особено близко и родствено с понятието мислене е понятието интелект. Двете понятия изразяват различни страни на едно и също явление. Интелектът е способност към мислене, а самото мислене е процес, в който се реализира интелекта.
Мисленето – това е познавателен процес, същността на който се състои в репрезентация в съзнанието на личността на сложните връзки и отношения между обектите от околния свят. То е познание за действителността, основаващо се на използването на по-рано придобити знания за нея. Мисленето се осъществява вътрешно в ума, но за него се съди по външното действие на личността. Например, шахматиста изразява продуктите на своето мислене, когато прави ход на шахматната дъска. Мисленето е процес, при който в познавателната, когнитивната система става някаква манипулация на знанията. Обмисляйки своя ход, шахматиста обединява спомените си с информацията, която непосредствено възприема от дъската и изменя своето знание за ситуацията. Мисленето е целенасочено и неговите резултати се проявяват в поведението, което решава някакъв проблем или е насочено за решаването му. Всеки следващ ход на шахматиста е насочен към победа. Не всичките му действия са успешни, но като цяло мислите на играча са насочени натам. Мисловните операции са анализ, синтез, сравняване, обобщаване, класификация, систематизация, абстракция, конкретизация. Всички тези операции са различни страни на основната същност на мисленето. Опосредственото познаване на света, т.е. разкриване на по-съществени, обективни връзки и отношения между нещата. Това познание се осъществява под формата на понятия, съждения и умозаключения. Те в своята същност се изразяват и самата логика на мисловния процес. Зигмунд Фройд има специален труд, който може да се отнесе към психология на мисленето. Той се нарича остроумие и неговото отношение към безсъзнателното. Остроумието – това е една от проявите на творческото мислене. Мисленето като биологически процес. Основата на дадената теория са работите на Жан Пиаже и неговите последователи. Пиаже използва понятието интелект като синоним на мисленето. Давайки определения за интелекта, той разглежда неговите трактовки като психическа адаптация към новите условия, като акт на внезапно разбиране и прогресираща обратимост на мобилните психически структури. Пиаже счита, че интелектът е състояние на равновесие, към което се присъединява цялото последователно разположение на адаптацията от сензорно-моторен и когнитивен ред, както и всички асимулативни и акомоделиращи взаимодействия на организма със средата. Един от способите за разбиране на мисленето според Пиаже е сравнението му с възприятието. Той пише: възприятието – това е знание, придобито от нас за обектите или тяхното движение в резултат на прякото и непосредствено осъществяване на контакт с тях, докато интелекта – това е знание, съществуващо само тогава, когато в процеса на взаимодействие на субекта с обекта намират място различен род отклонения и когато нараства пространствено-времевото разстояние между субекта и обекта. Мисленето като система за обработка на информация. С появата на електронно-изчислителните машини и развитието на кибернетиката като наука и практика се оформят специфични теории за същността на мисленето. Електронно-изчислителните машини започват да решават задачи, достъпни по-рано само на човешкият интелект и човешкото мислене. Това доведе до възникване на понятието изкуствен интелект. Електронно-изчислителните машини започват да решават задачи, достъпни по-рано само на човешкият интелект и човешкото мислене. Това доведе до възникването на понятието изкуствен интелект. Появява се и се разработва информационният подход към изследването на мисленето и останалите познавателни процеси. Въображение. Въображението е процес на създаване на нови образи на предмети, явления, обстоятелства, ситуации, съзнанието на личността, чрез свободното съчетание на съществуващите вече у нея представи за обектите и явлението от действителността. Заключение. Когнитивната психология като наука в по-голямата си част се занимава с това как знанията са представени в ума на човека, по какъв начин се придобиват, съхраняват, предават и използват. Какво е мисъл, каква е природата на възприятието и паметта и как се развиват всички тези способности на човека.
Когнитивната психология като наука в по-голямата си част се занимава с това, как знанията са представени в ума на човека, по какъв начин се придобиват, съхраняват, предават и използват, какво е мисъл, каква е природата на възприятието и паметта и как се развиват всички тези способности на човека.